За първи път в Европейския парламент беше представен тазгодишния победител от българската Евровизия Софи Маринова. В този момент върви концерта на ромския слави пред депутатите от Европейската народна партия в Брюксел. Вижте какво каза по време на репетицията специално за TV7 Софи Маринова. Чувствам се малко така напрегната, защото съвсем на други сцени съм пеела. Сега в Европарламента и то тук в чужбина в Белгия не съм пеела, идвам на съвсем други участия. Но пък се надявам да се забавлявам. Знаете, че аз така съм заобиколена с много добър екип. Моя продуцент Крум Крумов е тук, Бони Гримьора, моят озвучител Нато, така че ние се забавляваме, а и около нас също така създавате една така страхотна атмосфера. Ще се постараеш ли да предадеш това чувство, което влагаш песните си на евродепутатите? Честно казано ще се постарая, защото тъкмо това си говоря с Крумов на пълен плебек ли да пеят тук сега да е по-тихичко така, защото като викна, той ка, не, наживо ще ги спееш песните, вика, защото вика така, като пееш наживо, вика има душа, вика, за излъчването ти е съвсем друго. Вика пък и вика, няма па да викаш много по-леки, така, по-културно, викам, добре, ще се постарая да им хареса. Мислиш ли, че това представяне ще ти донесе така на кадем да ти е на голямата сцена, вече на финала на Евровизия? Естествено, иначе за какво съм тук, ако не е на кадем? Така че се надявам, да е точно така на късмет. Специално за зрителите на TV7 от Брюксел, Софи Маринова.